Не знаем от къде да се почнем по принцип. Не съм доволен от матча. Не съм доволен от това, което днеска показахме. Просто тръгна матч, как си пожелахме. Вкарахме във втора минута гол, повеждаме си в резултата и след това се получават много елементарни голове, които много ядосвах. Ali, трябва да си гледаме напред. Окей, още си имаме шансове и в този матч срещу Локомотив Пловдив. Успяхме да си вкараме този един гол, който може да означава някоя предина или превентуално успех от 2-0 в София срещу тях. Мислим в днешния матч, момчета много повече мислиха за матч срещу Левски за финал за купата, отколкото бяха днеска в Пловдив. Благодаря ви. Имате ли въпроси, колега? Ако не, да пожелаем успех. Втори президент иска оставката на шефа на Силидици от ваш матч. Преди малко Христо Крушевски поиска оставката на Стария. Имате ли коментар за това? Аз да си коментирам, президент на Локомотив Пловдив. След ваш матч, за втори път подред президент на друг клуб иска оставката на Силидите. Това смятам ви каса. Не, изобщо не виждам защо е това ви казвал изобщо пред медиите. Как видях съдийството днес тогава? Съдийството? Да, да. Аз тебе да те попитам, ти как го видях днес? Видя ли нещо спорно в днешния матч? Не е моралното да коментирам съдейство. Значи не е ни моята работа. Моята работа е да се тренирам футболистите, да излизат и да играят на терена, нали? Да. Благодаря.